От Испания. Аз съм от Негован. Търговище. София. На 27 години. На 17. На 18. На 14 години. Семейната среда, в която живея, не е добра. Имам спомени от детството, които не желая да си ги спомням. По-скоро натоварваща. Семейната среда, в която живее, е добра. Доста натоварваща и тежка. Хорските приказки, гняв, злоба, омраза. Ядосвам се от страха на хората, които изпитват да изявят свое мнение. Неправдата и моментите, в които нещата не зависят от мен. В мен гневът и тъгата се предизвикват, когато почвам да си мисля, че всичко е свършено, че няма вече изход. Ами яда си го изкарвам обикновено неодушевени предмети, а тъгата тихичко. Рисувам, пиша, разхождам се из природата. Как се справям с тях? Трудно. Първоначално само ревях, но това изобщо не ми помагаше. След време почнах да си режа. По някакъв начин ме успокояваше, малко или много. За пръв път го направих, когато бях на 12. Когато и рисуването и писането вече не ми помагаха. Самонаранних се за първи път, когато бях на 14. За първ път се самонараних на 13. Защото тогава ми се случиха много промени в живота, които не понесох много добре. Тогава се чувствах нежелана и сама. Нямах никаква подкрепа от където и да е. По-точно нямах никого. В един момент отрицателните емоции в мен станаха повече, отколкото можех да понеса. Анорексия и отхвърляне от съучениците. Атеист съм. Не вярвам в Бог. Атеист съм. Аз съм християнка, но не от тези, които сляпо вярват. Според мен, музиката не може да повлияе на поведението на човек. Всеки човек е индивидуален. Много хора смятат, че дадена музика е проблема на децата им. Че децата им се държат по някакъв начин заради музиката, която слушат. Но не е така. Вместо това трябва родителите да погледнат себе си, собствените си грешки, а не каква музика слушат децата им. Не мисля, че музиката влияе на поведението върху хората. Тоест, човек е такъв какъвто е не заради музиката, а заради самия себе си. Според мен не може. Може да определи до някъде външният ти вид, в опит да покажеш принадлежност към някой стил. Музиката е вид изкуство и по-скоро предава чувствата на изпълнителя, а ние харесваме, защото отговаря на някакви наши лични емоции. Категорично.
доста глупави и се доверяват на гадни убеждения, които... Хората, които пряко свързват субкултурата с религията, следват само стереотипа, а не същността на хората. Субкултурата няма нищо общо с религията. Хората, които смятат, че са свързано... Хората, които смятат, че субкултурата и религията са две свързани неща, по какъвто и да е начин, напълно грешат. Религията е вярване в нещо или някого, докато субкултурата е просто... Тя е свързана с интересите на хората, без значение религията. Да се образоват малко, преди да съдят.